согласись, до вечер ще дойде. Верно? Да. Тичи на агресивна, купувам всичкото пиене, което има по една бутилка, не знам какво пие човек. Подготвяме се с жена, не е Тодор Колев, ще дойде и по-добре. Сели се на вратата, пусвам аз да е стои Тодор Колев. Право, право, така, така да съм на стръка. Ще ти ти даш, добър вечер, Тодор Колев. Легенда, и сте в моя дом, викам, това викам, аз казвам, цял живот ще го помни, децата ще ми ще го знаят. Това викаме ли ви казвам? Той вика, да, и аз имам такъв случай.